Какво става, ютубъри? Аз кой съм? Чакай. Аз кой съм? Много ясно, че знаете кой. Много ясно, че знаете кой съм. Аз съм Ники Уей. Ние снимаме клип в Street PP. Ние ще направим малко ревю на него. Значи, нека да започнем от Warp Crates. Warp Crate, като си вземете ключа, това са възможните неща, които можете да вземете. Ама трябва да цъкнете десен бутон, ама аз нямам ключ. Аз вот се го изхарчих. И жалко не мога да ви предвидих, че ще такова. Следващия Warp е Warp Creative. Creative е много хубав Warp. Там могат да строят всякакви неща. Както виждате, тук се насъбрали селски изроди. Ребели бе. Ти ще го прежалиме. Вау! Окей, това беше неочаквано, но карай. Ей, тук има една много хубава лот. Сигурно спрели те запитат. Ей, тук е една много хубава постройка. Има капан в нея. Сега ще го кажа. Всъщност не е капан, ние можем да вземем тези неща. Те се зареждат, бе, човек. Някой ги зарежда. Окей, това беше Warp Creative. Следващия Warp е Drop Party. Drop Party ще е дния обикновен Warp. Ето. На това стъкло тук спамват честовете и ние грабим. Следващия Warp е Enchant. Няма да го казвам, вие си го знаете. Warp End. Това е Warp End, тук може да се правите битката. Чакай да си на флеш, ще не го изправя. Това е Warp End. Следващия Warp е FPS. И сега ще разберете какво е Warp FPS. Тук е една арена за PvP, на която въобще не лагва като правиш PvP. Ще биеш с някаква фулка, убиеш го и по време на битката въобще не ти лагва. Следващия Warp е Free. Знаете какво е Hell, знаете какво е Lives, Minigame. Minigames е едно такова, къде сцепите там. Едно само. Warp Mining, знаете какво е, Money Ranks, колко пари ти дават, Nether не знаете, в смисъл знаете какво е Nether, ама всъщност аз не съм ходил на Warp Nether. Вижте, какво правиш? Не можеш да убиеш бе изрод. Warp Sense е един обикновен Warp Pants. Аз пълвам. Lives Shop. Shop е пълен с хубави неща. Ето, това са нещата. Постройката е доста хубава. Не мога да излезем. И горе-долу това е постройката. Тук продават спаунер. И вижте, трябва да извикате едни да правят да се спаунват каквото искате. И тук вижте колко скъп си е спаунера. Тук са видове дървета и такива неща. Следващия Warp е SMS. Ето, тук е един ранг, моят ранг донатор, на който аз не съм плащал, само за флая съм плащал. Това е той. И ето ги командите му, обаче лица я нямам и не знам, защо ще пидам disconnect. Донатора е златен, е със златно, а пък крипърът е диамантен. Емералденият е крипър плюс, който има много команди.
VIP, ето VIP 240. То са има отстъпка за ранговете, така че... Как? О, мага! Варповете са направени един до друг. Аз тук може да направя хубаво, човек. Да, ега си кеф. А тук какво има? Ага, тук е Warp Mining. Тук не можем да стъпим да има ограда. Тук пък са Warp Hill. YouTube мисля сега това да бъде за нещата, до които стигнахме до сега до тук. Ще пуснат ли па и сега? Момент. Окей, YouTube туршен. Сега ще наблюдаваме едно клипи на Warp FPS. Не съм FPS, че съм спален. Просто трябва да имам някаква тема на снимане. И YouTube мисля това да бъде от този филм. Да се харесали, абонирайте се, харесвайте клипа, срете и бай-бай!